отново с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща, скъпи приятели. Ивайло Георгиев пита, кой е най-добрият сезон, който аз съм наблюдал в Формула 1? Много, много труден въпрос, наистина. Много е сложно да кажеш най-добрия сезон от гледна точка на динамика, на развитие на спорта, на събития. Аз започнах да гледам Формула 1, да следя Формула 1 през 1980 година. Значи, още първия сезон опитвах се да наблюдавам доколкото е възможно всяко състезание, да разбера какво е станало в него, да прочета детайли, изказвания и така нататък. Още първия сезон беше много интересен и тогава за мой герой беше Нелсън Пике, старши, разбира се, който беше младото поколение. Нали, хората се асоциират обикновено тогава, когато идва новото поколение с новите пилоти, също старата генерация, Алан Джонс, Карлос Ойтеман и така натам. И си спомням, че още този сезон много ме беше впечатлил. Двамата, Нелсън и Алан Джонс, се бориха до самия край. Алан Джонс, крайна сметка, спечели с една не особено чиста маневра в Канада и така натам, но това беше един хубав сезон. Но първия сезон, който действително не ти даваше миг спокойствие, в който се случваха адски много неща, беше 82-а година. 82-а година е едно наистина феноменално световно първенство. В крайна сметка Кеки Росберг спечели с една единствена победа в Дижон за Гран При на Швейцария, но годината беше невероятна. По две победи имаха 5-6 пилоти. Всяко едно състезание беше различно с различното съответствие на автомобилите към конкретната писта, към това, че в огромна степен от шампионата, примерно Рено, имаха абсолютно предимство като скорост с турбодвигател, Ферари също с турбоавтомобил. Също тях малките английски отбори, които с престилките, с аеродинамични решения, с великолепното каране на част от пилотите си, взимаха превъзходство, примерно на бавните трасета. Изключително интересна битка. Просто всеки един уикенд предоставяше страшно много неизвестни. Кой ще успее, по какъв начин ще се развият политическите битки за контрола над Формула 1, за това дали някой ще протестира на дадено състезание. Войната ФОКА-ФИСА, ФОКА беше спортния отдел на ФИА, срещу ФОКА, асоциацията на конструкторите във Формула 1, ФИСА. В ФИА. Всички тези неща просто, как да кажа, постоянно се случваше нещо и то беше много интересно. Разбира се, имаше и ужасяващи моменти, като смъртта на Жил Вилньов, като катастрофата на Дидие Пирони, смърт на Рикардо Палети в Канада, защото Пирони не можа да тръгне на старт и той се забива в него. Страшно много събития. Така, вече от чисто техническа гледна точка също е един страхотно интересен сезон, защото битка между турбомотори с двигатели Косуърт, съперници, аеродинамика също, организация по един тип начин на работа, също друг тип начин на работа, страшно, страшно много събития, но беше малко хаотично, много напрегнато. Всеки ден търсих някаква информация, нали? То тогава нямаше, знаете, много по-трудно беше всичко. И в един момент обаче шампионата беше невероятен. Накрая имаше петима пилоти, които можеха да станат световен шампион. Просто невероятно. Но пренасяйки се, нали, по-назад в годините, какво да кажа, много, много интересни сезони, да рече, 98-а година. Макларан срещу Ферари, Шумахер срещу Мика Хакинен. Това пък класически двубой. Нали? Един автомобил с едни характеристики, другия с други. Единия пилот с един начин на управление, с една култура, другия е съвсем различен. Изключително интересна битка, състезание за състезание. 2012 година, може би последната, която беше много интересна, напрегната. Да, започна с петима различни победители в първите пет състезания,
Гумите играха много важна роля в целият този шампионат, може би не особено позитивна, защото не може гумите с, как да кажа, със своята работа да определят единствено и само. Окей, гумите винаги са били важни, но те да определят развитието на събитията, но все пак страхотен сезон. И трудно е човек да отсее това, което се случва в Формула 86-та година, или Хънт срещу Лауда, също много съм чел, или 62-та година, първата титула на Грам Хил. Още по-назад във времето, 58-та година, да речем, Майк Хотън. Те са ред събития, които са много интересни, но за мен е действително адски трудно да отделя един сезон от останалите. Просто си мисля, че това, което в последните 10 години така липса на формулата, е точно тази непредвидимост, нали? Това, за което се говори вече абсолютно навсякъде в управлението на спорта, тази непредвидимост и невъзможност малките отбори да направят едно състезание през годината, защото в крайна сметка с едно състезание през годината на една конкретна писта, която е окей за твой автомобил, ти можеш да построиш целия си шампионат. А в същото време голямата битка на лидерите, тя тъй или иначе си тече, но за да има, как да кажа, усещането и у хората за това, че има непредвидимост, че има абсолютно неясно развитие на борбата на дадено състезание, разликата не биваше да става толкова голяма между топ отборите и отборите в средата, за да имат шанс те да спечелят. Хората до ден днешен си спомня, даже си спомням, са ме спирали по улиците да ме питат за това състезание 96-та година, когато Оливье Пани спечели в Монако с Лижие. Просто невероятна картина, която по един или по друг начин, според мен, и хората, които управляват спорта, си дават сметка, че ще се отида отново към това време. Големите си остават винаги големите, пак ще се борят за титлата, но трябва да бъде по конкретното състезание с конкретни възможности за един или за друг отбор. Не говорим за пари единствено и само, говорим за идеи, за конструкции, защото имаше автомобили, примерно високия нос е дело на Тирел, той не е дело на някой от големите отбори. Там го възприемат всички, а с него Жан Алези, още като дебютант, примерно 91-та година, щеше да спечели в Феникс. Това са неща, които трябва постепенно отново да се върнат, и аз си мисля, че те заради цялата криза, в която изпадна света, тъй или иначе пак ще се върне отзад формулата към онова време. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.